Какво учат младите в училище? След като говорих с много млади хора, стигам до заключението, че в училище се учат неща, които на теория са така, но на практика не е точно. Един от предметите е финанси. Предмет, в който се учи, че всички данъци, които плащаме под формата на корпоративен данък, данък добавена стойност и така нататък, се връщат под формата на блага за всички нас гражданите. Под формата на блага, които са пътна инфраструктура, здравеопазване, озеленяване, поддържане на междублокови пространства. Все нещо, което не е така. Вие видяхте ли нормална пътна инфраструктура? Видяхте ли някъде нормален път в България? Видяхте ли нормално здравеопазване или претъпкани поликлиники и скъпи лекари? Вие видяхте ли някъде междублокови пространства, паркинги, където можеш да спреш спокойно и да се качиш и да се прибереш у вас? Другия предмет – право, в който се учи, че Народното събрание е институция, която създава закони в полза на народа, че депутатите са народни представители, които се допитват до народа и след това внасят законопроекти, които се гласуват. И то само единствено в полза на народа. Ами аз да ви питам вас, някой пита ли ви за еврото? Дали искате лев или евро? Не. Ето, още нещо, което на практика не е така, както на теория. И тук си задавам въпроса, защо учителите просто не излязат и не кажат: аз съм до тук, няма да преподавам неща, които не са така. Аз съм протежи на това образование. Макар и да не съм учил точно тези специалности, аз съм завършил по-различна гимназия, но въпреки това знам много добре как работи системата в момента. Знам, че като излезете от училище, от входната врата на училището и вече цигарата е в устата. Знам, че в училищата се продават наркотици, в училищата се пушат балони и никой не прави нищо по това да се промени. И после учителите влизат и започват да крещят. Защо учениците са били непослушни? Ами как няма? Вие сте виновни, вие докарахте до това дирижи. Когато беше коронавируса, те бяха свикнали учителите да се преподават там по онлайн в Teams и когато трябва да се върнат на работа, на тях вече не им се искаш да се върнат на работа, защото друго е да говориш, да готвиш през това време, да се въртиш къщата и така нататък и да получаваш заплата за това. Така че аз мисля, че всеки един учител е длъжен да излезе и да каже, че нещата, които преподава, е време да се променят, за да може тези деца, някой ден от тях ще зависи те да са бъдещето на България. От тях ще зависи те да поддържат тая инфраструктура, да поддържат електропреносната система, телекомуникационните системи и така нататък. Няма да зависи от учителите, които в момента са на възраст над 45 години в България. Млади учители просто няма. И тук се задавам въпроса до кога просто ще стоим и ще търпим тези неща. До кога на младите ще им се промива мозъка с точно такъв тип преподаване. Че Народното събрание, че данъците се плащат и след това не се връщат. Нищо не се връща. Данъците се връщат под формата на блага до хора, които имат достъп до тях. В случая това са не повече от 15 човека. И ние стоим и го виждаме това пред очите си и не правим нищо по въпроса. Това е най-лошото. Аз се чудя, ако аз съм родител и това нещо се учи в училище, как ще си изпратя детето на училище? При положение, че те ще го учат на нещо, което на практика не е така. Учители, спрете да бъдете... Спрете да бездействате. Не искам да ви наричам с епитети, но спрете да бездействате. Започнете да показвате истината такава каквато е. И спрете да мислите, че ще ви уволнят от работа. Докато мислим по този начин, че ще ни уволнят от работа или някой ще ни види, че сме казали нещо против някоя партия, а пък директора се е снимал под логото на тая партия, България няма да има бъдеще. Бъдещето е в младите. Така че показвайте на младите нещата каквито са, за да може те да са активни, да имат гражданска позиция, така както бяха студентите през 90-те. Аз не съм бил роден много ясно, но са ми разказвали. Баща ми е бил част от тези хора. Така че единственият начин да се оправи България е когато младите имат гражданска позиция. Искат демокрация, искат комунизъм, искат нещо каквото искат. За да се случи, първо, ние трябва да се погрижим за младите. И аз няма да спра да се боря за младите хора,
Защото аз също съм протежен на тази система и знам много добре как работи. И знам, че когато се обърне внимание на младите, седнеш и говориш с тях, нещата много бързо се променят. И младите започват да гледат от другата гледна точка. Защото аз съм го изпитал на гърба си. Говорил съм с много млади хора. Познавам се с много млади хора, които все още са активни ученици. Така че трябва да си направим сметката много добре и да започнем да работим още днес.